Както вече ви казах, един от асовете на разследващата журналистика в България е издателя на сайта Бивол Асен Йорданов. Пътува специално за последното издание на Честно казано за сезона, защото се натрупаха теми, които изискват много сериозно осветяване, анализ и информация допълнителна по тях. Затова неговото участие ще бъде в две части. Темите са от изключителна важност. Здравей, Асене. Добър вечер. Първата тема, по която искам сериозно да поговорим, е за нашумелия отново скандално и безумно казус с възобновяването на дейността на фирмата OneLife на изчезналата криптокралица Ружа Игнатова, издирвана по целия свят. Обаче в Пловдив тя, сянката е метафорично и не само метафорично, възкръсна, и то в хотел Империал, който е на бившия пловдивски кмет Иван Тотев. И понеже оттам се появиха видеа и информация, която излезе единствено в Бивол, в Рок Нюз, в сайта Актуално, още в един-два по-малки сайта и нищо друго по нито една от така наречените медии официози. Затова нека да почерпим нашите зрители с едно изключително по характера си видео от самата вътрешност на това събитие. Аз съм го снимал. Снимано от самия Асен Йорданов. Има още видеа, снимани от самия Асен Йорданов, но доколкото разбрах, там е имало и чуждестранни журналисти. За мен е абсолютен кошмар неотразяването на събитие, на което са присъствали колко души? Ами, по мои изчисления, може би над 1000 при всички случаи, може би към 2000 души. От различни краища на Балканския? От 6-7 държави. Не. Различни държави. Но нямаше никаква информация и преди това събитие. Значи имаше хора от Италия, от Германия, от Швейцария, от Украина, от Румъния и доколкото разбрах, от Колумбия и от Мексико. И от България, разбира се. За възобновяването на дейността на OneLife с обещание за една нова криптовалута. Не нова, същата. Същата, но с друго име. Не с друго име. Е, нали... Същото Eco One Coin System, как Eco, да кажа? Eco One, Eco, One Eco System, това е новата визия, новия продукт, който ще се разработва, което всъщност представлява, това е The Rise of One Eco System, да. Това означава изгрева на One Eco System. Това е глобалната система, която ще се изгражда и всъщност отбелязва прераждането или възкресението на криптовалутата OneCoin, но, нали, тази... която е обявена за най-голямата измама в света през 20 век, през 21 век. Добре, но кое дава възможност на това нещо да се случи? При положение, че Ружа Игнатова се издирва по целия свят, при положение, че брат е арестуван, и заплашен от 90 години затвор в щатите, ако не свидетелства срещу дейността на сестра си. Какво означава? Какъв знак е това? В Пловдив, в престижен хотел, всичкото това, което прилича на секта, която възкръсва отново. Това е световен скандал. Световен скандал, който се покрива от властите в България в момента. Защо? Умишлено или защото? Явно умишлено. Едва ли властите в България няма да реагират,
При положение, че става въпрос за една от най-издирваните, обявена в топ 5 на най-издирваните хора в целия свят. Нали, криптокралицата Ружа Игнатова, за която се знае, че с измама е завлякла над 7 милиарда евро от вложители в едни от най-големите държави в света. Тя е криминализирана в Съединените щати, в Германия, в Великобритания, в Китай и така нататък. Но пирамида. Тук... OneCoin е доказана, да, пирамида. Това, тя е обявена по като пирамида. Точно така. По схемата Понци, обявена, доказана пирамида, която в момента в България се револтира. Защо? И това нещо става организирано. Между другото, една от фирмите продължава да съществува. Тя е в офиса на OneCoin, на площад Славейков. Тя организира това мероприятие. Ма нали бяха запечатани офисите на Ружа Игнатова на площад Славейков явно, 6 на OneCoin? Явно не е запечатан, защото всички знаци говорят, че офиса продължава да работи. Хората не само продължават да работят, но те обявиха официално с един грандиозен ивент, в който присъстват страшно много чужденци, че OneCoin, криптовалутата OneCoin, която фактически беше черната дупка, която открадна около 7 милиарда евро от стотици и милиони вложители в целия свят, които са си открили акаунт, за да придобият тази валута, което е, разбира се, български патент, и Ружа Игнатова е наш продукт изцяло. В България, в град Пловди, в хотела на бившия кмет от ГЕРБ Иван Тотев, това нещо беше официално обявено, че отново започва да работи. И не само, че отново започва да работи, но всички присъстващи бяха поканени, независимо, че повечето от тях са изгорели със своите пари, да се направят нови акаунти и да вложат нови пари. Въпросът е, че... Билета само за присъствие беше 1500 евро. Само билета да участваш. И доколкото разбрах, тия суми пак са превеждани в известна българска банка на адреса на запечатаните офиси на Ружа Игнатова. Точно така, там са превеждани парите, но много интересно, че сериозните банки, чуждите банки отказваха да превеждат такива пари по банков път. Защото компанията е в блеклиста... Черната листа. Да, в черната листа. Черния списък. Черния списък в световен мащаб. И сериозните банки отказваха да правят такива преводи, те просто връщаха парите. Що за чадър определя този известен статут на недосегаемост, поне на дейностите на Ружа Игнатова в България? И Ружа Игнатова започна в България. Тя, нейната генетика е много интересна. Тя е живяла в Германия още във времето на ранните години на прехода и малко преди това нейното семейство, баща е работил в чужбина. Тогава знаем как си отиваше и как се развиваше сериозен бизнес в чужбина. Това ставаше изключително и само с благословията на българската държавна сигурност, по-специално на Първо главно управление на държавна сигурност. Ружа Игнатова има такъв происход. След това тя се създава като финансов специалист. Тя започва работа в CIF фонда инвестиционния на Цветелина Бориславова. След като се връща от в България, тя започва там своята работа. На Цветелина Бориславова. Да, издигната е до ниво менеджер. Финансов директор, доколкото знам. Да. На този финансов менеджер или директор, да. Точно така, на този инвестиционен фонд. Самата Цветелина Бориславова е от такъв происход. Нейното семейство по времето на социализма е било, баща е бил на дипломатически мисии в чужбина. Тогава всичко това се контролираше също от службите за сигурност, комунистическите, така че може би Ружа Игнатова не случайно е започнала там да работи. След това, когато тя полага основите на своята империя, тя прави за много кратък период от време, почти отрицателен период от време, прави мрежа, световна мрежа в целия свят. Това нещо няма как да се случи просто с ентусиазъм. Не можеш да започнеш да направиш толкова бързо световна мрежа. Явно
Това нещо, това се изследва между другото и има доказателства. Тя имала много сериозна логистична подкрепа по света за изграждането... А в България имала ли е такава логистична подкрепа? Еми в България. България ясно, че е имала, разбира се. Не, но защото когато вече Süddeutsche Zeitung миналата година публикува едно много голямо разследване и BBC също така. И BBC за Ружа Игнатова и специално за българските й приключения, стана ясно, че Германия е искала някакво разследване на Ружа Игнатова. Не, това е доказано. Германската прокуратура 2017 година, когато Ружа Игнатова вече е криминализирана, вече е ясно, че тя е създател на измамна схема за присвояване на финансови средства от вложителите без никаква възможност да бъдат възстановени. Германската прокуратура я обявява за издирване и започва да я търси за крупна измама, извършена на територията на Германия, защото тя в Германия е развивала такава дейност активно и в Германия вече е криминализирана. Лятото на 2017 година, това са абсолютно проверяеми неща. Проверими факти. Да? Проверими факти, но няма кой да пита нашата прокуратура, няма кой да търси сметка на Цацаров и на Геша. Че да му търсим сметка? Случва се това, че германската прокуратура официално изпраща писмо до българската прокуратура, с което иска превенция на Ружа Игнатова, иска обиск на офисите, иска разпити, иска тя да бъде поставена под запрещение, да не може да напусне страната, защото германската прокуратура я издирва и я образувала срещу нея наказателно производство. Знам, обаче, от същото това... Това нещо не се случва въобще. Mm-hmm. Значи искането на германската прокуратура явно е сложено... Случва се. Не, то се случва, но кога... Хронологически да караме. Да караме хронология. Значи в България това нещо не се случва на момента. Господин Цацаров е тогава главен прокурор. Точно господин Цацаров е тогава главен прокурор. Защо това нещо не се случва? Значи документите са ясни. Ние имаме валидни документи, доказателства за питането на германската прокуратура. Това нещо в България не става. Българската прокуратура не предприема никакви действия. Ружа Игнатова живее на свобода. Явно тогава започва вече да се подготвя. Тя е била предупредена. Затова и тя извършила редица действия, с които е подготвила своето напускане на страната. Има един период от няколко месеца, някъде около септември, октомври, около 2 месеца и половина, в които тя имала толеранс. О, повече. Според това разследване. Добре, 3 месеца и половина, да речем. Повече... 3 месеца и половина, в което в 3 месеца, да кажем, средно. В който период тя имала толеранс да подготви нещата си, за да може безпрепятствено да напусне страната и да изчезне, което и става. Ама след това пък офисите и биват запечатани. Това става един месец след като Ружа Игнатова изчезва. Тя изчезва с полет на Ryanair от Софийското летище с полет за Атина. Оттам нататък следите и се губят. Но преди това тя прехвърля недвижимите имоти на каква стоеност? На фирмата на Емил Хърсев. Имотите на Ружа Игнатова са на стоеност над 50 милиона лева. Недвижимите имоти. Недвижимите. Тук в България. И тя ги прехвърля на консултантска фирма на икономиста Емил Хърсев. Финансиста, икономиста Емил Това Хърсев. Това доказуемо ли е, Асене? Разбира се, че е доказуемо. Той самия Емил Хърсев даже не го отрича, защото няма как да се отрича. Това са официални сделки. Фактически по този начин Емил Хърсев си явява нещо като фидуциар на Ружа Игнатова в момента. Нали? Не искам да кажа типичен, но нещо като. Неговото обяснение е, че това е просто, нали, той представлява някакъв клиент, който не се знае какъв е. Това нещо се оправдава с фирмена тайна. И той се явява посредник на този клиент, който изкупува имоти на Ружа Игнатова. На така или иначе, той е човека, който поема отговорността за тези имоти и тя ги прехвърля на него. И сега... удивителна е значителната публична роля, която продължава да играе господин Емил Хърсев. И той винаги е играл такава роля от самото начало. Той е коментатор на опозиционния вестник сега. Той е
непрекъснато по медиите, разказва какво ще се случи с пенсиите, преизчисляването, плановете, икономическите и така нататък. Кое му осигурява тази възможност за двойствена... двойствен образ, така както го очертаваш? Милхър си винаги е бил активен в така наречения български преход. Винаги е имал контакти с сериозните групировки на прехода. Едва ли ще кажем нещо ново, че той пое управлението на капиталите на ВИС след убийството на Георги Илиев 2005 година. И така нататък, такива неща, които ако се изследват във времето, няма нищо чудно, че Емил Хръсев е човек, който е активен и който в крайна сметка винаги се явява в такива моменти на, как да кажа, на контроверсни противоречиви събития. Финансови и икономически субекти в България. Добре, Дема, но... това сега в момента, това твое разкритие, съвпада по някакъв много взривоопасен начин с контекста, в който фирмата на Ружа Игнатова възобновява действията си. Фирмата на Ружа Игнатова възобновява и действията си. И то с участието на българи вътре. Българите са организаторите, те в момента агитират тези хора, които са там, че единственият шанс, нали, една част, защото аз говорих с такива хора там, една част от тях не знаят английски. Целият ивент беше на английски. Например, хората от Украина нямаха понятие от английски. Те не разбираха какво си говори. Това е поредната порция лъпни шарани. Но говорих с хора от Украина, например, които не разбират абсолютно нищо от това, което се говори там. Но те ми споделиха, че те са вложили пари в OneCoin и тъй като парите са изчезнали, сега това им се представя като възможност да си ги върнат. Отново, да, да си ги върнат, но те отново трябва да вложат, отново трябва да инвестират, отново трябва да станат абонати на тази система с надеждата, че тя ще револтира, тя отново ще се възкреси и по този начин те не само ще върнат парите си, а ще забогатеят и ще бъдат изключително богати. Това нещо си говореше през цялото време. Но това означава, че мрежата на Ружа Игнатова тя продължава да е жива. Тя не беше жива. Тя сега се съживява. Сега. Това става сега. 2000... Защо точно в България? 21... Защото Ружа Игнатова е от България. Защото хората, които й помагат, са в България. Защото всичко, което Ружа Игнатова прави, има връзка с български структури. С български структури. В крайна сметка никой не знае къде са парите на Ружа Игнатова. Те не са някъде в чужди структури. Те са потънали в България или по някакъв начин са изчезнали през български мрежи. Има много неща, които показват, че в България има задкулисни схеми, които продължават явно да стоят зад Ружа Игнатова. Яхтата на Ружа Игнатова е в България, офиса основния в България на площад Славейко, първото мероприятие за възкресяване на валутата е в България. Факта, че в България, ако това нещо се проведе в Германия, всички ще бъдат арестувани, мероприятието ще бъде закрито. Или в Съединените щати. Че в България това се остави, а властите знаеха. А откъде знаеш, че знаеха? Знаеха, аз съм сигурен. Няма да кажа откъде. Но знаеха. Те знаеха. Всичко беше ясно и известно. Те знаеха, че това нещо става в България. Те знаеха предварително. Чакай сега, имаме пак грижи с микрофоните. То винаги, като стане тревожна темата, почват да прекъсват микрофоните. Не сядай върху предавателя. Аз не сядам върху предавателя. Не се облягай. Да не се облягам. Как да стоя? За да приключим точно с тази тема, защото ни остават още две. Които отново, в които сега, има... Споменаваме ли, че господин Хърсев е икономически съветник на премиера? На кой премиер? На Стефан Янев в момента. На служебния премиер? Служебния премиер, това е официална информация. Той е икономически съветник. И това нещо е обявено. На служебния премиер. Сега защо, примерно, МВР не реагира, защо ДАНС не реагира, защо по никакъв начин това мероприятие не беше поне пресечено. А, освен може това... Може би Стефан Янев просто не знае. Е, сигурно не знае. Откъде ще знае? Той е Борисов сумата работи, казваш, че не знае. Ама да, вероятно не знаеше.
И за Пеевски много неща не се знаеха от българските политици, но Биво знаеше и Биво всичко пишеше през годините за всички. Така че това, че сега, ето, нали, другата тема, че за Росенец не са знаели, ми Биво от 2014 година пише, всичко е ясно за Росенец. Как така не са знаели? Всичко се знае. Това, което става с Ружа Игнатова, се знае в целия свят, а в България не се знае. Мълчаха Бенете, БТВ и Нова. Трите големи не канал. Не само всички медии, общо взето телевизиите не говореха. Въобще. Аз ами, не мога да разбера. Що не можеш? Ти си журналист от... Нали, ти си журналист, професионалист. Ма това е сензационно. Най-малкото, защото е сензационно. Изглежда чудновато. Това, тази метаморфоза, това възкресение в центъра, близо до центъра на Пловдив. Има толкова много сюжетни линии, които могат да бъдат разработени. Това мълчание е най-смущаващото в цялата ситуация. Люба, ние сме журналисти от... как да кажа? Ние сме журналисти от... С доста сериозен опит през всички тези години. И много добре знаем кога настъпва организирано мълчание. Аз поне го знам прекрасно това нещо, защото за всички сериозни фундаментални разследвания, които съм правил дори преди Биво, е последвало мълчание от страна на големите медии, когато това нещо засяга хората, които са във властта или по някакъв начин засяга на силните на деня. Предколисни или задколисни няма никакво значение. И много добре знам какво значи организирано мълчание. И много добре знам какво значи неписана цензура една тема да не излиза на бял свят. Ако българските медии бяха наистина свободни, те не могат да подминат това нещо с мълчание. Това нещо ще гръмне в световните медии и когато гръмне черното петно върху България, върху цялата държава и върху хората, които управляват страната, ще бъде много голямо. Но те явно те явно са си сложили главата в турбата. И се използва политическия луфт. Щом не ги интересува. Ма не знам дали е политически луфт, защото има нещо много интересно, което трябва да го кажем тук. Второто събитие, което беше промотирано, че ще се случи по възкресяването на OneCoin, трябва да стане сега на есен, в началото на есента, септември месец, забележи във Виетнам. Подобно събитие. Второто голямо събитие, което да набере нови абонати, нови служители от Азия. Там е, има между Пловдив и Виетнам в случая. Има освен, че има глобално разпръскване на тази нова идея. Има общо между България и Виетнам. България и Виетнам, защото България и по-специално нашите служби имаха много сериозни позиции във Виетнам. Обмена между Народна република България и Виетнам. Това по времето на Соца. Беше много силен по времето на Соца. А в момента имаме българи, които имат много сериозни позиции във Виетнам. Може да се каже, че Виетнам е азиатската страна, в която нашата олигархия има най-сериозни позиции. Това също звучи като новост. Това е факт. Например, аз като журналист имам оперативна информация, че една голяма част от хазартния бизнес в Виетнам се владее от български субекти. Един от които е Васил Божков. Ако това не е вярно, нека Божков да ми опровергае, но информацията ми е от самия Виетнам. Тоест, искаш да кажеш, че връзката между събитията е българската връзка между... Аз не мога да кажа българската, но хипотезата е точно такава. Защото български субекти във Виетнам имат най-сериозно влияние от всички държави в момента в този азиатски район, който е икономическият тигър на света. Ако тази тема продължи да бъде обгръщана в мълчание, при положение, че целият свят издирва Ружа Игнатова, тя ще това бъде означава, че дълбоката държава е по-дълбока, отколкото казват в парламента. В парламента, кога дори са казвали... Дори в този парламент, който се вълнува от импулси за промяна, реформи, избухване... В нито един от парламентите, дори в този парламент, не се казва колко е дълбоката държава и докъде стига зад колисието, защото парламентите, включително и този,
са част от тази система. Добре, сега ще те направим част от тази система, кратка пауза, защото продължаваме с израстъците на дълбоката държава в сегашната ситуация. Освен случая с Ружа Игнатова и нейната възкръснала фирма, възкръсват и някои други фигури от миналото във връзка с придобиването на електроразпределителното предприятие, производствено и всякакво конгломерата ЧЕС от Еврохолд. В което отново възкръсват много странни връзки с създателите на дълбоката държава. Само че сега една малка пауза и продължаваме нататък.